Отново може да говорим за игра на цифрите. 10-10. Имаме легендарен футболист с номер 10. И много такива, но един от тях е Павел Панов. Само пълния стадион в събота ще докаже смазващото превъзходство на синия фен. Само пълен стадион ще увеличи крилата на тези футболисти, които само след мача с Пирин се колебаехме колко могат. Нали знаете колко сме ревниви и ние, колко сме критични? И как след мача с Пирин Българград се съмняваме в качеството на Мики Орачев и на братят Цонев и на другите млади, които на един край, в който няма още косми по тялото. Оня ден се разхождаше из защитата на Лудогоре, на Литекс. Ред от събития в един огромен пъзъл, който във всеки изминат ден се наместваше и всека фигурка си идваше на местото. Като започнем, пак казвам, от 4 март и Георги Иванов, та до ден днешен с връщането на Живко Миланов, за да може тази велика картина Левски да изглежда в този му вид сега. И затова смятам, че с цялата си душа и сърце апелирам към синя България да бъде на стадиона. Имаше хора, които поставиха под съмнение прозрачността относно финансирането на юбилея. Доста от тези съоръжения, които гледате на терена, тук са вследствие на този юбилей. И сега отново, доколкото знам, концепцията е същата, с приходите, които ще се случат, да се изгради отново терен за децата, нали? Не бъркам нищо. Тези, които опитваха да всяват недоверие, трябва да знаете едно, че в живота си не съм излъгал никой. И че само враговете ни, които намират кусури за това, че Левски по някакъв начин е спасен и е финансиран, трябва да знаят, че най-простичко, ако искате нещо да правите добро, копирайте ни. Ние и на това събиране най-вече на тръста се реши. Парите, които се държат на държавата, трябва да се плащат. За да имаме основание всички сини фенове да ходим с високо вдигната глава из българското общество. 4-5 милиона, колкото се дължат, има погасителен план, доколкото знам се следва. Нито съм финансист, нито ме интересува. Но това беше поставено от хората от тръст и от клуба. Тогава никой не мислеше за класирания. Те дойдоха от само себе си. Те дойдоха, защото се води една правилна политика. И пак казвам, че тази политика до голяма степен зависи от синия фен. Така че резултатите, които са в момента, искам да бъдат затвърждавани. И ако тогава в юбилея използвахме да има лъч надежда, сега когато вече надеждата е факт и е реалност, искам юбилея на 10-ти да узакони тази хегемония, която има синия фен. Даже аз мисля, че фен не е точната дума, която има синята общност в тази държава. Защото ние сме милиони и сме милиони критици. Един харесва Веско Минев, друг не го харесва. Един харесва Влади Гаджев, друг не го харесва. И тези разлики се появят, когато има трудности и неуспехи. Когато отбора върви, това, което обединява сините фенове, огромната сина любов. Бездупечното поведение на феновете в Литекс и начинът, по който игра отбора, доказа изключително израстване. И като поведение на синята публика, която много пъти е била критикувана, че е вулгарна и са гамени, и изключителният контрол на матча. И това нещо, господа, не става с магическа пръчка. Това е с дълга работа. Естествено, с много помощи на съдбата, с огромната помощ на вас, медиите. Но вие ни помогнахте, защото ние бяхме истински, честни, отдадени на кауза. Отдадени на религия. И сега, когато сме на прага на 18 октомври, да превърнем в ад гостуването на Лудогорец, искам да се обърна само да питам сините фенове. Представате ли си как ще се чувства дори такъв хазартен, да кажа, човек с голямо самочувствие? Как би се чувствал господин Арносян, ако гледа в събота 25-30 хиляди на стадиона генерална репетиция преди събитието на 18-ти?
Знаете ли как ще се чувстват психически играчите в тази седмица, колко ще бъде затормозен отбора на Лудогорец? Съдбата ни го прати този юбилей. Никой не знае, че 18 октомври ще бъде ключов за надграждането на всичко това, което говорих до момента. За наредения пъзъл, който сега трябва да се лъска и да изкочи задното му покритие. Затова сини фенове ме моли от цялото си душа и сърце. Аз знам, че отново ще ви благодаря след матча. Не само аз, а всички, които се занимаваме с тази организация. Защото именно отговорността ми към вас ме остави това лято в България. Левски ме е създал и аз ще си дам душата за Левски. Искам само да вярвате, че правия път е този и че от тук нататък, когато съм се молил и че отборът е в трудности да бъдете 10 000 на стадиона, съм го казал, защото това е стратегия. Защото феновете трябва да дадем кредит, за да може после да се радваме. А не да станат успехите да дойдат скъпо платените звезди и ние да се кюфнеме в сектора. Защото това е нашето. Всеки от нас е участвал в създаването на този нов Левски. Той не може да бъде нов Левски, е вековен. И такъв и рефрена на една от песните.